Законата за чистотата на атмосферния въздух. Заповядайте, госпожо Костова. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Димитров, в последните няколко месеца зачестиха пожарите на сметища и други инциденти, които доведаха до завишаване на параметрите на замърсяване на атмосферния въздух на Пловдив. Последният такъв инцидент беше пожарът в село Катуница, възникнал на 29 октомври 2024 година. В резултат на този пожар измервателните станции в Пловдив измериха сериозни завишавания на вредни фини прахови частици и други вещества през следващите дни. Считаме, че готовността на община Пловдив да реагира адекватно и своевременно на всяка заплаха за човешкото здраве е от огромно значение. В тази връзка молим на основание член 80 от ЗМСМА да получим писмен отговор в периода на следващото заседание на следните въпроси. Първи въпрос. Има ли община Пловдив оперативен план за действие на база член 21 алинея 3 и член 30 алинея 1 от Закона за чистотата на атмосферния въздух? Втори въпрос. Ако отговорът на горния въпрос е положителен, то на коя дата и къде е публикуван този план и на кои дати е променен, ако има такива промени, молим да ни бъде предоставено копия на този план. Трети въпрос. Считано от 1 юли 2024 година до днес, какви мерки е предприела община Пловдив за справяне с проблемите от замърсяването на атмосферния въздух и информиране на гражданите и институциите за нивата на замърсяване и действията, които трябва да се предприемат за предпазване на гражданите от вредните последствия от замърсяването? Молим да ни бъдат представени констативни протоколи, заповеди и друга документация, свързани с въпросните приложени мерки. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Костова.